Проектът Life Beta. Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Проектът Life Beta ще ускори енергийното обновяване на сгради чрез прилагане на AI, базирани приложения за енергийните им характеристики. Приложенията ще бъдат основа на стандартизиран общоевропейски център за дигитални сгради. С цел идентифициране на евентуални пропуски и бариери, влияещи върху внедряването на дигитални решения в енергийния мениджмънт на сгради, Life Beta провежда европейско проучване за енергийни експерти, архитекти, сградни мениджъри и други. Проучването ще обхване нуждите на ключови експерти от веригата за създаване на добавена стойност в сградното обновяване. Каним ви да попълнете кратката анкета на линка в първи коментар подолу. Благодарим ви, че бяхте с нас. Водещ Ева.